В такъв момент изкарвам от себе си нещо, което знам, че искам да остане и да ти даде, как да кажа, като скорост. И ти каже, ей, не, чуй, има, имаш път, имаш винаги решение, а, обикни този свой път и въобще като цяло живота си, защото си е твой и просто ти си отговорен някак за него. Нали? Имаш какво да промениш, имаш какво хубаво да е около теб, дори да ти се струва, че те поглъща вълната и тя е тежка. Не, имаш какво да направиш. Ще се преборя да го спра. Ето този ред е всъщност след всичко преди това. Да. Всичко това е трудността, която се случва, но последният ред винаги, той затова е финален. Ще се преборя да го спра като цунами. Защото всъщност ти имаш най-вече силата за себе си, а не това, което идва от среща.